финала на българското национално военно обучение при с международно участие. Днес е един от последните дни. В този ден ние отработваме взаимодействие с всички местни държавни власти, правителствени и неправителствени организации, които са повече от 24 на брой. В случая това е епизод по гасене на пожар на кораб, който се е запалил в пристанище. Корабът се имитира от кораб на военноморските сили. След подадено оповестяване до пристанищните власти и градската управа, всички, които имат касателство от Министерството на транспорта, от Министерството на вътрешните работи, от пожарната, от бърза помощ, от неправителствените организации, от Българския червен кръст, от военноморските сили, започват оказване на помощ на този кораб, погасение на пожара, евакуиране на ранените и отстраняване на последствията. Виждате, да се вижда и специализиран кораб на военноморските сили Хелой, който е създаден и се поддържа после да се справи с тези пожари. След като завърши пожара, корабът ще бъде отпусиран